Така, здравейте хора, ние сме The Galaxy Team, ние си играем Skyblock в Two Legends и нека ви разведем. Нека да ви развида по-точно. Да. Си там. Аре, кавал. Направи го по-голямо е. Толкова. Така, тук е XP фирмата. Я ми дай малко огради, бе. Това е къщата, има две стаи. Тук може да се седнем. Ай, млъкни кук. Няма да е лошо. Тук кафенци нещо. Мира. Ай, стига, човек! На блато ли съм, на море ли съм, ако се размери се тук. Майка ти е мишка. Ето тук са честовете. Както с фермата. И риболовното място. Кой друго? Той няма е друго. Брат, Дака, ако не мъгнеш, ще открия ловния сезон с тебе. Принц, аз ще опринеш, защото си... Кой отпуска тук вас, бе, брат? Покуци. Аз дойдох да си... Сажо! Мички. Какво? Спри го е, човек, нищо не се чува, сигурно. Не се чува, да ми мина да тука тампоните. Не бе, абе, нищо, ай. Добре, кавал. Съгласен ли да те оправя утре? Аз ще оправя с тебе. Брат, ай то спод Данчо да го добавим, в смисъл, той... Това и за него трябва да правим врата, човек. Не знам. И чип на море цялото и мое. Скиваш ли то се 2 пъти? С облекалната. Докато сменях пувките. Ама тя не знае. Скиловете кърчат, толкова са космати. Че да си ма късмет, че съм неразположен. Иначе такива и си ще играя, ще се вземе акъла. Не ме занимавай с глупост. Поредната мишка, дето се опитва да ми наруши спокойствието. Дойдох на чувка, гледай какво стана, брат. Не съм бе. Аз съм дошъл на Карпаком, на Крусарето. Те с ударен скеш ли? 2 пъти. Ма тя не знае. С облекалната. С облекалната. Докато сменях пувките. Ама ти в клипчета ли го пускам ти? Да. Ама га. Ама май да го качим ти. Правя, че го качвам. Да Ко? Ти тъпи си, бе. Кой е кавал, ти Черно море, цялото и мое, бе. Всички те съм ги оправил тука. Да, всичките ти. Тука на Крусарето, съм ще харча пари, бе. Аз на блато ли съм, на море ли съм, ко се размисли са тука? Аз това съм нужда, съм гозда за така. Аз колко тако си ще оправи? 12. Няма че снося, кавал. И така искай си ще ти изиграе, че направо ще се вземи. Гледам да ти изигра на тебе някой друга топка. О, Дака, тикви! Да, те са титка кога просто. Тяхната сенка. На майка им. Абе, млъкни ме! Що? То ти смотан, що? И що? От комбайна. Що от виделята и съм открил соловния сезон с тебе, що? На блато ли си, на море ли си, ко се размира са тук, бе? Тук направо, тук почнаха всичките се прибърат като луди, бе. Боже, ти си бил да си толкова смотан, ама чак пък толкова Сашо, не знаех. Ще открия ловния си вълни с тебе. Ще откриш ти. Болът на телевизор. Кой е? Болеч. Точно е кавал. Малко та, аз ще се принеса са, защото си така и маски фока. Кай маски фогата? Що ти кай маски фогата? Но... Не е ли малко, що ти кат кифа с кайма в главата? Да. Нитка, човек, почнахме нитка да говорим като някакви цигани. Ко? Тук почнахме да говорим като някакви цигани. Yes. Аз що кавал. Съчка с кайма в кипа в главата. Що ти кат кайма с кифа в главата? Ай малко ловим риба. Или да ловим Данчо. Да увидим Данчо. Айдио! Идвай! Хващай пувката! Ай, цики. Държи ми я за топка. Аз кайма. Сашо, знаеш как ще
А що принцеса си като такива в една глаза? Кой ще наила или аз ще наила? Пой моето момче, варе търша на Арди Капри на Дълг на мрез. Сашо! Да. Скавала е. Голям... Кой те бе, че правиш такъв оргазъм, брат? Какво? Кой те бе те жестоко, че правиш такъв оргазъм? Ти. Иди да снима. Знам. Чули, капал. Кой е? Кажал. Тихо е, знаеш как е ти ще играя. Виж, кай ся. Тихо е, топка джия. Да бе, аз поне съм топка, не съм къде. Принцеса, а що принцеса с... О, побъркам. Добре, брат, вече всички го научиха, той ай тихо. Добре, значи пичка, мичка и кучета. Или кафал. Абе, Сашо, ти дърво кое бе? Дед правим гайки с него. Дупацити. Абе, Джунгово дупацити. абе, не ме къде допачета, как не сега ще лепна жълта. Ще те дупна един път с дупацити. За дупна ще пратил контейнера при... При цигани, нали? Ами, да, бе. Ето, направих го заграждението, идваш ли? Ба, какво си направил, ей, кава, ще ти траса, бе. Какво съм направил, Аз съм баща ти, бе. Баща ти, майка ти. Баща ти, майка ти. Айде, бе! Ай, чао! Аз ще ходя да съм на... Да, да се изцелиш, разбрахме. Ай, Хубаво, разбрахме всички. слагай животните! Ще те сложа аз. Кавал. Слагай челенджа, кавал. Абе, какъв челендж, бе? Трябва да направим 3 реда, бе, кавал. Ами, помагай ми, бе, съжал. Абе, ти ходиш. Малката. Това ще лепна. Викай си, Върти ми си факли, бе, ей, деца. викай си, ще изигра. Ей, брат, значи, не мъкнах ти. Ама ще ти играя такви стици. Аз таки сте ръчики. Сприца е. Абе, чакай, бе, кавал. Кафал. А ти що не мога да туря, бе? Защото няма на тура. Тихо, ей, малкия. Има Ай. малки деца тук, бе. Що ти катки флъска има в главата, Сашо? Сега разбрали що? Да, защото ти си кифа с глава на главата. С глава на главата. На главата. Иди слоги. Боже, то по-просто няма на къде да станеш. По-просто няма на къде да станеш, тъй че... Аз то просто какви флъска има в главата. Аз съм хил. Виж го, е, хилица като наркоман, говното с говно. Говно си говно. Тихо е, кавал. Кой е? Джунгов подсабал. Знаеш какъв си ще играе? Какво? Знаеш какъв си ще играе? Абе, хора, сега се връщаме. Здравейте, хора, отново сме тук. Ей, кавал. Ей, значи да ви... Ти ми простите, ама... Привет, Тадж Махал. Нали ти Черномория почти цял ти мой. Ще съм ги оправил така. Аз си ще съм ги заеба. И кой да направи, че ги оправил? Вари ги да оправя, защото не са дооправени. Какво? Вари да ги дооправя, защото не са дооправени. Добре. Купи ми дюрекс. Няма пари. Аз пък... Знаеш откъде излез презервативите? Откъде? Ами, значи, нали ние като ядем прасетата, като ги колим, нали ние ядем всичко, гражданите. А пък от цялото ядат и ние като ни ядем всичко от прасета, и там остатъците ногти и черва, всичко го хвърляме, мелят го и го правят на кремвирши и го пращат на село. Да, ама ние ползваните презервативи ги хвърляме, нали? Да. Ама от село не ги хвърлят. Те ги правят, преработват ги и ги правят на дъвки и ги пращат от града. Ясно. Брат, заданието май да няма такова стоя. Той човек не играе, бе. Той, викай си коче.
Сашо, брат, като си любваш, кай си ти отвори си един компот от кай си и го изяш. Толкова ли е трудно? Да. О, голям кала остана така. Значи ти Черноморе почти цяло ти мора. И аз го компот от кай си ли да ти отворя? Да. Филия с мармалад ли да ти намажа? Какво искаш? С маргарин. От какво? От крави масло ли? Маргарин е, кухалавири. Какво? Ама от какво? Има всякакъв пълнозърнист. Томи. Чакайте, има пълнозърнист, нискомаслен, високомаслен, безмаслен, какъв? От всичките по един. По една кутия ли е? Къде да събира филията? Знам ли това? Прави се, шмишка. Пълна мишка. Пълна мишка. Да ходиш после при доктора да ти важи тромпета за 5 минути от задните части. Няма, спокойно, не се казвам дидо. Да, не знам, не се казвам и дидо. Сашо, знам къде живееш, знам, ще дода някой ден и ще те разпърчеди съм. Ти не искаш ли ти ти казах? Какво е? Ти каза, не? Да, много ясно, брат, че го направим. Кое бе? Нищо е. Говорим си тук, имаме си разни работки. Говорим за гаджета. За какво ще правим с напавката. Тоест Мария, не? Мислим да... Ама не му казай. Чули? Чуле, кавал. Пак не свана. Оф, нищо. То ти, като валяш толкова смотан, явно да. Ще бъде... Ти ли? Не ти... Не то. Ела, слагай табели са, чули бе. Сайда. Той за клипчето. Сашко, Да. брат, тя ела и тук телепортни са. Ами, хубаво, айка, ела там и звъни на долния звъни, тя ще дойде отворя. Не бе. Де си бе? Тука съм. Да знаеш. Сме стигна толкова добре. Абе, Сашо, стига бе, човек. Аз съм само хекс бе. Ай, спърса бе, човек. Бе, такъв ли му е смешен скина, бе? Сашко, ела ли телепортни са? Майко, пълен разводник тук. На Сашо газа. Цепата. Чакай, да. Дака, има ти... Ей, тук, Сашко, само да сложим само една табела, бе. Тия вътре няма как да влязат. Колю! Не, слагай. Дака, има ти прораснали три чикви. Сашко, той ти трябва да сложиш, май. Що? Ще го. Ами, хора, това беше от нас. До скоро. Така, без да искам, отново сме тук. Кажи сега. Абонирайте се. Харесайте и до нови срещи.